С настъпването на коледните и новогодишните празници, политиците тръгват по детски домове и старчески да ги даряват. Това като че ли вече стана демоде. За една инициатива, пак предколедна, само че в подпомагане на пловдивски талантливи деца, ще говорим през следващите 30 минути. Здравейте, уважаеми зрители! Мои събеседници в студиото на Пловдивската телевизия са Розалия Мицева и Радослав Иванов от младежката организация на ГЕРБ в Пловдив. Преди да почнем разговора обаче, нека да покажем на зрителите за какво става дума, след което ще обясните по-подробно за инициативата. Колеги, видео, ако обичате. Пловдивчани получиха 1000 коледни картички и календар за 2009 година с паметни мигове от историята на партия ГЕРБ. Акцията по даряването се проведе в неделя на 3 места в града. Картичките бяха изработени от пловдивски мълчугани, а организатор на инициативата бяха момичета и момчета от младежката организация на ГЕРБ в Пловдив. Какво мислите за тази инициатива на младежката организация на ГЕРБ, така да си подпомагат и талантливи пловдивски деца, защото тези картички са от деца, така преди Коледа, изобщо за инициативата? Добър ден! Изключително положително съм настроена към инициативата на ГЕРБ, тъй като смятам, че по някакъв начин трябва да се помогне на децата по принцип и най-вече изобщо на младите, за да останат в България. И съм безкрайно щастлива, когато млади хора учат в чужбина и се връщат да помогнат за тази страна отново да има някакво развитие. И се надявам именно в новите хора, които ще променят нещата. Добре, според мен това. Мисля, че е добра идея. Честно да кажа, аз съм съгласна и съм за тази идея, защото все пак ние сме родители, имаме деца и това е нещо много... Аз специално съм за тази идея. Цяло добре, ама не мисля, че тия празници трябва да се използват за провеждането на такива политически разни неща. Добър ден, да ви попитаме какво мислите за тази инициатива на младежката организация на ГЕРБ? Наистина е много добра инициатива. Предполагам, че трябва да има такива инициативи, да стоплят сърцата на българите в тия трудни времена, които наближават тази година и до година, което наистина най-много ще се усети. Това е много добро дело. Нека само го разгледам, че аз още не съм го видял. Аз съм много готин. Дръж малко, момче. Календара харесва ли ти? Да. Чакай само да го пъй. Еха, супер е! Едно пожелание за всички граждани на града. Невинна, светла, нежна и прекрасна пристъпва дръзко новата година, като мечта, като надежда, отглеждана в сърцата цяла вечност. Да й дадем душа, крила и вяра, да я обгърнем звездна златна дреха, да й дадем кураж, да стане чудо и да я превърнем в приказна реалност. Така, това беше вчера. Общо взето преобладават така позитивните мнения за вашата инициатива. Вчера по обяд на главната, на още 2 места имаше. Разкажете по-подробно за това, което правихте вчера. Инициативата възникна като идея преди няколко седмици. Тя се роди сред членовете на младежката организация в ГЕРБ в Пловдив. И нашата цел беше в този студен ден пред настоящите светли християнски празници ние да се опитаме да зарадваме пловдивчани, да им донесем малко коледно настроение и в този смисъл и организирахме и проведохме. Съчетанието, което направихме с тези картички, които са рисувани от деца, всъщност още повече допълни нашата инициатива и по този начин от една страна ние провокирахме детското изкуство, от друга страна успяхме да зарадваме жителите на град Пловдив. Сега в репортажа се видя момичето, което прочете всъщност пожеланието. Последното момиче, това беше пожеланието, което ние отправихме към всички граждани на Пловдив, всички, които получиха картички. А благодарение на този репортаж всъщност и останалите жители успяха да чуят какво искаме да им подарим и да им пожелаем за Коледа и Нова година. Добре, вие казвате, че така спонтанно сред вас, още взето, обаче винаги остават подозрения, господин Иванов, че някой така ви е дал идеята.
Има ли такова нещо или, както казва Розалия, наистина спонтанно? Значи идеята възникна напълно спонтанно. Решихме на събрание на Младежкия ГЕРБ, изчистихме идеята и се обърнахме към господин Тотев, който е нашия лидер за град Пловдив. Той одобри идеята и така няколко седмици по-късно, на вчерашния ден, тя вече беше факт и ние поздравихме по този начин всички пловдивчани за настъпващите празници. Обаче имаше и мнение в анкетата, че празниците пък не трябва да се използват за политизиране. Значи, това, което ние направихме на вчерашния ден, не беше политическа агитация, а просто разпространихме едни красиви картички сред гражданите на Пловдив, с които показахме как децата се потрудили да ги зарадват и търсихме да създадем едно весело настроение в тези така малко сиви дни. Колко картички раздадохте на трите пункта вчера? Раздадохме около 1000 картички и също толкова календари на ГЕРБ, което значи, че всъщност сме зарадвали поне 1000 жители на град Пловдив и вероятно техните семейства, които също са успели да се докоснат до това наше пожелание. Тези картички на децата, от какви деца бяха правени? Значи, това са картички, които са направени от деца на симпатизанти на ГЕРБ и всяка една картичка е уникална. Бяха направени с голямо желание. Аз смятам, че желанието е това, което ги прави така непривлекателни. Така, в анкетата, която видяхме преди малко, общо взето се усети така и духа и настроението на хората, които получаваха тези картички и календарите. Имаше ли обаче хора, които така с пренебрежение гледаха на вашата идея, подминаваха ви или повече преобладаваха подобни настроения? Аз считам, че това бяха единици. Като цяло всички, масата от хората, които успяха на които подарихме картички, бяха изключително щастливи, се зарадваха. Някои от тях споделиха, че това са първите коледни картички, които пожелават. И ние се радваме, че успяхме всъщност да ги зарадваме няколко дни преди предстоящите празници и да обърнем техния поглед към празничното настроение, което трябва вече да има. Добре, това как протече тази ваша инициатива вчера, ще видят зрителите и в нашите информационни емисии. На мен обаче от тук нататък в този разговор ми се ще повече да говорим за това какво кара млади хора като вас да се занимавате с политика. Значи специално аз в ГЕРБ виждам последния шанс да остана в България. Аз искам да остана тук, да живея тук и да се развивам напред в България. Това е моят шанс да се докажа. И значи аз съм бил няколко пъти в чужбина, честно казано, България ми е най-добре. И аз искам да остана в България, да изразя своето мнение и да бъде чуто това мнение. Да участвам в развитието на тази страна. Между другото, една от жените, която анкетирахме, също каза, че много се радва, когато млади хора, най-вече обучили се навън, идват със своя опит да помогнат да се промени нещо към по-позитивното. Розалия, теб, кое те кара да се занимаваш с политика? Това, което ме кара да се занимавам активно с политика, е желанието ми да градя своето бъдеще, то да бъде сигурно. По този начин, участвайки в ГЕРБ, аз съзнавам своята гражданска позиция, че всеки човек сам гради бъдещето си и това на страната, в която живее. Това е начин да вървим напред и всеки човек, според мен, трябва да има мнение и да го отстоява. И в този смисъл аз виждам в ГЕРБ такава възможност. Виждам възможност да градя едно по-добро бъдеще за мен лично, за моя град и за моята държава. Добре, предполагам, че вие имате така връстници, общо казано, приятели, които не членуват в никакви политически организации. Така ли е? Да. Как гледат на това ваше занимание те?